От векове наред една птица обикаляла целия свят и събирала мъдрост и знания. Учила и завършила множество университети. Мъдрата птица летяла през полета и морета, през градове и села и научила много неща за света. Птицата била много ученолюбива и един ден толкова много знания натрупала, че вече имала нужда да ги предаде нататък. Чудела се как и на кого да ги предаде нататък и сетила се, че много, много обича децата и решила да стане учител в училището The Best Kids BG. Деца, запознайте се с учителя Бухльо. Здравейте, деца! Днес ще се впуснем в едно вълнуващо приключение и ще научим повече за любимите ни плодове. Да започваме. Да погледнем в учебника кой ще бъде първият плод. Първият плод е ябълка. Повтаряй с мен. Ябълка. Ябълките могат да бъдат червени, зелени и дори жълти. И знаете ли какво? Ябълките са много вкусни и полезни. Те са сладки и сочни. Да погледнем в учебника кой ще бъде следващият плод. Следващият плод е банан. Повтаряй с мен. Банан. Бананите са жълти и имат мека и сладка вътрешност. И знаете ли какво? Маймуните много обичат да си хапват банани. Бананите дават им много енергия. Кой ли ще бъде следващият плод? Следващия плод, който ще научим е портокал. Повтаряй с мен. Портокал. Портокалите са оранжеви. Портокалите са сочни и много свежи. И знаете ли какво? Портокалите са пълни с витамина С, който ни помага, когато сме болни. Учителят Бухльо има въпрос за теб. А кой е твоят любим плод? Да продължим с следващият плод. Следващия плод, който ще научим е ягода. Повтаряй с мен. Ягода. Ягодите са червени и много ароматни. И знаете ли още какво? От ягодите се правят сладка и конфитюри. Те също са много полезни и богати на витамини. Да продължим с следващият плод. Следващия плод, който ще научим е круша. Повтаряй с мен. Круша. Крушите могат да бъдат сладки, сочни и хрупкави.
И знаете ли още какво? Те са добри за храносмилането и съдържат много фибри. Нека да погледнем кои плодове научихме днес. Ябълка, банан, портокал, ягода, круша. Деца, справихте се чудесно. Ще се видим в следващият урок, в който ще научим още плодове. До тогава не забравяйте. Яжте плодове, защото освен вкусни, те са и много полезни. Аз бях учителят Бухльо, а вие помнете, обичайте да се учите.